Да играем на нещо. На градове. Бум. П. Пари. Прага. Почта. Порций. Портле. Пекин. Пирея. Перу. Не може държава. Може. Не може. Отново. Стой. Ел. Лондон. Ливорно. Ленинград. Лос Анджелес. Люксембург. Лисбон. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Няма вече, свършиха се. Леон ли Малво? Не е интересно. Да играем на друго.